Трагедия в Самоковско. Полицията разследва убийството на 8-годишно дете. Това заслужава до животен затвор. Той ми уби детето. НАП публикува черен списък на фирми, свързани с Божков, Пеевски, Желязков и още трима известни българи. Какво следва? И още за закона Магнитски и корупцията по високите етажи на властта. Анализ на посланик Херо Мустафа. Нарушения за хиляди и данъчните санкции на граничен пункт Капитан Андреево. Следим на живо. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте, централните новини. Здравейте, жестоко престъпление в самоковското село Ковачевци. 8-годишно момиче беше открито удушено в съседска къща. Преди това близките му го издирвали няколко часа. Намират го полицейски кучета преди полунощ. Основен заподозрян и задържан за убийството е братовчет на детето. Преди минути хората се събраха на протест. Какво още знаем за разследването? Стоян Нешев сега с повече информация от село Ковачевци. Стояне, слушаме те. Здравейте, близки на убитото момиче и хора от селото се събират в този час на протест, за да поискат справедливост за тежкото престъпление. Те са готови и за мъст, ако задържаният бъде освободен. От тук те ще тръгнат към центъра на селото. А какво знаем за престъплението? Трупът на 8-годишната Веселина е бил намерен в тази къща зад мен на метри от нейния дом. По данни на разследването, момиченцето е било убито по особено мъчителен начин, а по думите на родителите й, то дори е било изнасилено. По случая е задържан 16-годишен младеж, който е роднина на семейството на убитото дете. Предстои прокуратурата да му повдигне обвинение. Цялата картина разказваме сега с оператора Кирил Тасев. Малко след 20 часа в петък момиченцето изчезва. Преди това играе в двор около дома си. 2:20 си дойде, влезна вътре детето, остави си раницата, излезна. На крак се вдигат около 300 души от селото, които тръгват да търсят малката Веселина. Предполагат, че тя е отишла да бере гъби. След идването на полицията, ситуацията се оказва друга. Детето си играеше там, той го вхана и го вкара вътре и го изнасили и го уби. И зави го във един чаршаф и го тури в един диван, къде се дига. Звъниме на 112 да пращат екип с кучета. След като дойде екипа с кучета, след това намираме убитата вътре. В съседната къща от няколко дни сам живее братовчет на семейството. 16-годишният Мирослав Борисов. Преди да бъде задържан, той също се включва в издирването. Той беше като другиран, разбираш ли. Той влезнал малата и вика, не съм аз, не съм аз. Хората в селото разказват, че Борислав е спорна личност. Той не работи. Завърши 7-ми клас в село Ярлово, основно училище село Ярлово. В момента е записано в Долна баня, но не присъства учебни занятия. Баща му е починал, майка му в момента живее в Самоковци. Познавам го, ама не знаеш, че е тук психичен болен. Той ако беше психично болен, той нямаше да се преструва, че търси и той. Разследващите не изключват версията, че преди да бъде удушено, момиченцето е било изнасилено. По първоначални данни, детето е починало от задушаване. Очакваме да бъде повдигнато обвинение. Това заслужава да гние в затвора. Това дете вина не знае. Не знае, що е грех. Родителите искат убиеца на детето им да остане задържан и да бъде строго наказан. В противен случай са готови да се вдигнат на протест. Скандалът Магнитски се разраства и България публикува черен списък с фирми, свързани с Божков, Пеевски и Желязков. А това е само първата стъпка. Служебният кабинет започна проверка има ли държавни или общински дружества, попадащи в обхвата на санкциите, наложени от Съединените щати. По тази тема сега Ванина Неткова. Добър вечер. Добър вечер. Посочените от Америка лица и фирми се появиха и в черен списък у нас, публикуван късно с нощи от Националната агенция за приходите. Това означава, че спрямо тях ще бъдат предприети действия от страна на приходната агенция и държавата. Все още не е ясно дали говорим за проверка, запори или спиране на работа с тях. От приходната агенция обявиха за нова, че най-вероятно пълният списък ще е готов до края на другата седмица и тогава вече ще има яснота. Ето и кои са конкретните имена. Бизнесменът Васил Божков,
бившият депутат Делян Пеевски и заместник шефа на бюрото за контрол на СРС-тата у нас Илко Желязков. Освен техните имена в черния списък, Българското финансово министерство ще следи и изброени 64 компании, които са свързани с тях. Има и още един списък с други мерки. Отново не е уточнено обаче какви са те. Той включва останалите три лица, посочени от Вашингтон, а именно бившият заместник министър на икономиката Александър Манолев, бившият шеф на Агенцията за българите в чужбина Петър Харалампиев и Красимир Томов, който също е бивш главен секретар на агенцията. След като Националната агенция за приходите публикува свой черен списък с хора и компании, свързани с санкциите от Америка, на ход идва работна група към служебното правителство. Задачата е да провери дали има държавни и общински дружества, които са засегнати от ограниченията. Списъкът ще бъде допълван. На този етап се събират данните и ще бъдат непрекъснато обновяван списъка, който вчера публикувахме. Кога очаквате да има окончателен списък? Може би в понеделник, вторник, до средата на следващата седмица информацията ще бъде обновена на страницата на НАП и всеки може да се запознае с нея. Към този момент е ясно, че в черния списък няма компании, с които Министерство на отбраната има отношения. Според военният министър Георги Панайотов обаче, реакцията от САЩ е сериозен сигнал. Сигналът е, в България нещо не е наред. И това нещо е борбата срещу корупцията. Не върви борбата срещу корупцията, трябва да вземете спешни мерки, защото включително чужди държави са засегнати от корупцията в България. Това е сигналът. България трябва да предприеме мерки. Проверката че и в останалите министерства. Това, което смятам, че ние трябва да направим през следващата седмица е да се види дали фирми, принадлежащи или свързани с тези лица, имат някакви договори с министерството или пък дали такива текат. Според Янаки Стоилов, санкциите от Америка показват един модел на управление през последните години. Не просто е имало толериране, чадър и респективно облагодетелстване на определени лица за тези възможности, които се дават, а че започна един натиск за преразпределяне на бизнеса именно към хората, които разполагат с реалните лостове на властта. Санкционираният Васил Божков изпрати днес писмо до Съединените американски щати с питане защо партията му Българско лято е включена в списъка на санкционираните компании. За новините на Нова, Ванина Неткова. Първи анализ на политическите сътресения в страната от посланика на Съединените щати у нас Херо Мустафа. Пред 24 часа тя обяви, че цитирам, българското правителство е разчитало на своето благоприятно тълкование на даден доклад или оценка. Добромир Николов събра реакциите. Посланикът на Съединените щати у нас Херо Мустафа заяви, че българските граждани имат задължението да изкоренят системната корупция. Пред 24 часа посланик Мустафа коментира предишните управляващи. По думите, българското правителство е разчитало на, цитирам, благоприятното тълкуване на доклад или оценка, вместо да се предприемат решителни действия срещу корупцията на всички нива. Темата предизвика и нови политически спорове. Всеки един доклад, който идва от Венецианска комисия, от Брюксел, от Съединените щати, у нас правителството на Борисов го четеше като похвала и потупване по гърба. Значи аз всеки път отварям доклада и викам, Боже, едно и също нещо ли четем. Правителството е било в права посока по отношение на делата срещу Божков, нещо, което се оспорваше допреди известно време, дори допреди дни, и то от анализатори и сериозни политически фактори, които твърдяха, че правителството едва ли не се саморазправя с някакъв бизнесмен. Сега се вижда, че очевидно е било на прав път. А БСП вижда в санкциите успех на гражданското общество. Добрата страна е, че това според мен е един импулс, една позитивна новина за гражданското общество, за демокрацията в България. Нещо, което, вярвам, много българи приемат положително. Лошата новина е, че ние не свършихме сами тази работа. Реакция на списъците дойде и от Дубай. Във Фейсбук пост Васил Божков изрази притеснение, че партията му Българско лято може да бъде изолирана от предизборната кампания. От ЦИК обясниха за Нова, че не са разглеждали казуса, но не виждат законов текст, който да спре участието на Божков в предсрочните избори. Финансова проверка на граничния пункт Капитан Андреево. От приходната агенция твърдят, че касовите апарати на фирмата, извършваща дезинфекцията на автомобили и камиони, не отчитат в реално време, а това можело да доведе до данъчни измами. Димитър Иванов по тази тема сега.
Това е така нареченият златен гьол на капитан Андреево. Мястото, където всеки автомобил, който влиза в България, заплаща такса, за да бъде дезинфекциран. Тези такси се приемат от частна фирма. Проверките на НАП са установили, че половината от касовите апарати на тази фирма не са свързани с данъчните. Всеки автомобил, влизащ в България от Турция, от много години подлежи на задължителна дезинфекция, която за леките коли струва 5 лева, за камионите няколко пъти по толкова. Данъчните установили, че касови бележки има, но отчет за част от тях в НАП не отива в реално време, защото половината касови апарати нямат връзка с системата. Ако средно на ден минават по 1000 товарни автомобила, още толкова леки автомобили плюс автобуси, половината от всички приходи не отиват. Тоест да кажем, че става въпрос за десетки милиони лева, които не са отчетени. Това, освен че е възможно да доведе до укриване на данъци, можело да ощети хазната, твърдят от НАП. Там имаме няколко нива на санкции, може да са и 10 000, може да са нагоре. След това имаме неотчитане на обороти, тогава отиваме по съвсем други закони. От фирмата обясниха, че закъснели с подмяната на устройствата, но това не ощетявало държавата. Изискване за връзка с НАП има от много отдавна. По принцип е така. Но тези двата апарата нямаха връзка с НАП, да, но това не означава, че ние не сме отразявали по никакъв начин превозни средства, които са влизали в Република България. Освен всичко останало, фирмата е в списъка с дружества, държащи милиони в брой. Нямаме доверие на банковата система. Държим се ги в трезори и така. Ваши собствени трезори? Да. Проверка на НАП има и срещу изпълнителния директор на агенцията, а той отказа да коментира обвиненията към него за данъчни измами чрез източване на ДДС и продажба на фирма с задължения. Има вече назначена проверка, така че когато излезе проверката, ще бъдат обявени и резултати. За новините на Ново от капитан Андреево, Димитър Иванов. Мобилни пунктове за вакцинация в цялата страна. През уикенда здравните власти и общините организират масови имунизации в паркове и морски градини. На място се издаваха и новите европейски сертификати. Ивомира Пехливанова по тази тема сега. Добър вечер, Ивомира. Здравейте, 4 станаха кабинетите на открито в столицата. От днес желаещите да получат защита срещу COVID-19 могат да го направят и в Северният парк от 9 до 16 часа. Със същото работно време са и останалите 3 пункта в София, а именно в Южният парк, Борисовата градина и квартал Красна поляна. За днешният съботен ден вакцинираните в София са 414 души. Вакцинации имаше още и във Варна и Бургас, като интересът към вакцините не престана през целият ден. Кръвно високо, алергии да имате, не. Не, всичко е наред. Марио живее в Барселона, но се връща в родния град, за да си постави ваксината на Янсен, която е само в една доза. Пълновал съм нещата, за да мога да получа този сертификат и да се върна обратно в реалността. За разлика от Марио, който планира вакцинацията си от месец, Милка взима решението за секунди, виждайки пункта. Не знаех и се върнах за личната карта и дойдох да си направя вакцината. Слезли сте на разходка в парка? С кученцето, да. Българите трябва съвсем да им се поднесе, както се казва, на тепсия, за да се решат и да направят някаква крачка. От днес в кабинетите се издава и новият формат на вакцинационния документ. Тези, които се вакцинират с еднократната вакцина на Янсен, може на място да им бъде отпечатан европейски сертификат. Както в столицата, така и по морето предпочитанията на хората бяха най-вече към еднодозовата вакцина. Някак си еднократен страх да мине и да замине. В морската градина на Бургас бяха разположени 3 пункта, а във Варна само един. Дългата опашка обаче не оплаши желаещите. По-удобно, мястото е по-приветливо, все пак не е в болнично заведение. Освен в морската градина, изнесени кабинети във Варна отвориха и пред университетите в града. Продължително онлайн обучение и висок успех са сред критериите за безплатна лятна почивка. Програмата на Образователното министерство отново заедно вече е публикувана за обществено обсъждане. Кой ще има право да ходи на държавна почивка? Анна Мария Конова работи по темата. Здравейте! Ваканциите ще се финансират от държавата. Туристическият пакет е за 500 лева и включва 6-дневна почивка в страната. Програмата е за учениците от 1 до 11 клас от всички 2558 държавни и общински училища. Но реално, според отпуснатите средства, шанса да почиват ще имат около 30 000 ученици и преподаватели. Затова и основният въпрос е по какви критерии ще се избира. Те ще се посочват от всяко училище по-отделно. Бихте желали всички да отидем на море? Да! Не чувам? Да!
10-годишният Петър от Монтана никога не е виждал морето, но си мечтае да отиде. Ще си играем в пясъка, ще плуваме, ще се забавляваме. Шансът за безплатна почивка тази година ще имат 33 деца от училището на Петър. За нас това е един стимул за учениците, които са проявявали активно участие в учебния процес, в извънкласните дейности. Децата ще се разпределят в групи от по 10-15 души и ще пътуват заедно с преподавател. Предимство ще имат учениците с най-добър успех или тези, които са учили най-дълго онлайн. И още, училищата ще могат да правят избор кой да пътува по социален или здравен статус. Ние не можем да унифицираме тези критерии, защото училищата са различни, мрежата е различна по своята същност. Дано да не се стигне до ситуация, в която има усещане за дискриминация или още повече усещане за несправедливост. Тук да пишем рубрики, имейли. А на идеята училищата да решават сами, някои родители гледат скептично. След като ще бъде всеки директор сам да решава, значи нямаме представа дали защо може да попаднем в тази възможност. За почивките на учениците са заделени 15 милиона лева, а преподаватели настояват и за допълнително възнаграждение за ръководителите. За новините на Нова, Анна Мария Конова. Заговорихме за морето, а какви са цените на плажа тази година? Цеца Елексова прави сметката. Здравейте! Тук на северния плаж в Бургас, на централния в Приморско и на централния в Царево тази година сянката ще е напълно безплатна за всички, които са избрали да плажуват там. Кои са другите плажове, които предоставят безплатна сянка и на какви цени ще ползваме чадъри и шезлонги това лято, да видим. В Слънчев бряг цените на плажните принадлежности са с 50% по-ниски в сравнение с упоменатите цени в концесионния договор. На север от мостика цената е 4,50, от другата страна на централния плаж в курорта цената е с 50 стотинки по-висока. Подписахме за Слънчев бряг, цената тази година ще е намалена с 50%, т.е. услугата ще струва 5 лева. На плажа вече са осигурени спасителни двойки, медицинско обслужване, ежедневно почистване и дезинфекциране. На юг, в Равда и на плаж Несебър юг цената ще бъде непроменена по 8 лева за чадър и за шезлонг. За комплект плажни принадлежности на южния плаж в Поморие това лято трябва да отделим сумата от 15 лева. На плаж Бургас Север за втора поредна година концесионерите са избрали да предлагат напълно безплатно ползване на чадъри и шезлонги. Готови сме, имаме зони с разположени чадъри и с плажни принадлежности. На плаж Краеморие това лято за чадъри и шезлонг ще се плаща по 5 лева, а шалтета и масички ще са бонус към комплекта. Малко по-на юг в Созопол цената остава така, както е заложена в договора – 7 лева. Това е цената, която е спечелена по концесионен договор. И още – Приморско юг. Там чадъри шезлонг ще се предоставят срещу 7 лева, а по 5 лева ще струва сянката на плаж Силистар, който от тази година е с нов концесионер. Колкото до Северното Черноморие, цените там варират от 0 до 6 лева. Например, на Албена чадъра и шезлонга са по 1 лев. На Златни пясъци намалението е около 50%, т.е. шезлонг 6 лева, чадър 6 лева. По закон всички плажни ивици вече са задължени да осигуряват водни спасители и медицинско обслужване. Президентът на Русия Владимир Путин обвини Европа, че се бави в одобрението на руската ваксина срещу COVID-19. Според него причината за това е борба за пари. А търговските интереси били поставени пред благосъстоянието на европейските граждани. Путин направи заявлението си по време на годишния икономически форум в Санкт-Петербург, като в същото време призова сънародниците си да се ваксинират с руски препарати. Фейсбук замрази акаунта на бившия американски президент Доналд Тръмп за 2 години. Достъпът му до социалната мрежа беше спрян през януари след штурма на Капитолия. Миналия месец надзорният съвет на мрежата обаче критикува забраната заради липсата на срок, за който е наложена. В отговор Тръмп заяви, че забраната да публикува 2 години е обида към милионите, които са гласували за него на президентските избори. Благодарим ви, че научихте новините от нас. Сега поново следва Карай направо. За скандалите по върховете на властта, държавните кредити и икономиката в период на пандемия. Гостът е Николай Василев, бивш министър на икономиката.